Ето го клипа. Защо ни правите клипове толкова много време? Къде са ви клиповете? Надявам, че сме се опрасаха крака и замнаха. Здравейте, приятели! Сигурно всеки един от вас е мамино чедо на 21 век. Най-вероятно всички сте забелязали някакви разлики между поведението между вас и вашите родители, баби и дядовци. Той трябва Петко, ще гледаме бабите. Днес ние решихме да ви покажем тези разлики между миналото и днешното поколение. В техните ежедневия и начини на израстване. Сигурен съм, че на всички от вас родителите ви са разказвали за това как те са учили, как е било по-добре по тяхно време, как те са имали телефони, не се играли, не са се разсевали. Ами да, ето така е ставало. Другарчета, решихте ли тази невероятна задача по нашия любим предмет? Математика. Ами да, аз получих отговор 13. О, не! Аз получавам различен отговор. Аз получавам 239 цяло и корен от 13 върху скоростта на светлината по ускорението на земното притегляне. Да, я дължи също това. Какъв е отговора? Не можах да разбера. Нека ти обясня. Силно скоро. Ето това е. Виж го това. Кому интересува какво е правил тогава? Той си е бил за времето. Сега не ни интересува той. И аз стига. Няма да се занимава с теб. Е, нов рекорд! Какво? Да. Аз направих нов. Не. Направих нов. Някои ходят на училище пеша, други ходят с кола, трети изобщо не ходят на училище. Но ето как на времето са ходили на училище. Кой знае историята на баба за дългите летни дни, когато са играли на криница, на народна топешки тези игри? Ами, тези игри в днешно време не се играят, защото просто няма такова време, в което да се играят. Но ето как е било най-вероятно. Майка ти се кара за една шегара. Същото. О, че Кафе, Гошо. Гошо ще брои. Гошо, защото никой не го иска. Давай, брой. Броиш ли? Затваря очите. Не, не дей. Няма да гледаш, затваря очите. Така, Гошо. Давай. Браво, Брой до другарче. 10. Броя до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 11. Няма виждам. Видяхте! Пузаки си! Пуза мене, пуза Пуза Гошо. мене, пуза Гошо. Гошо, живи отново. Оле, човек, ти виж какво са ми писали пак. Какво снимаш? Де снимай, човек? Защо снимаш? Много си ужасен, че ли се казва? Аз снимам мен. Добре, защото ти си красива. Виж ги. Хроси, искаш ли Аз ще му пратя така палец да му стане гадно. Ама от големите мазнички. Честно. Гледай какво ме карат. Виж го, Пак виж го. смешника. Баси. Не мога да карат, че... Олигофрен. Какво иска, бе? Не го знам. Това е Пуска, някакъв бе. феномен. Ей, Ужас. Смешник. Келиши. не мога да повярвам. Оле, виж кой ти хареса снимка. Че ще му пратя палец. Коментирай я, Това е коментирай. за човек. С палец ще му я пратя. Той е гарен. На времето хората са се снимали за да запаметят моменти, а сега това е част от нашето ежедневие. Готови ли сте? Да. Уникална снимка! Елате да се видите! Оле, колко сме сладки муци! Много сме яки! Отива в Инстаграм. Да, дай още. Айде. Е така.
Много небрежни сме тук. Станаме от тук много пъти. Много сме яки. Давай. Да, хайде още няколко. На времето връзките са били една много важна част от живота на хората. Сега те са много мимолетни и не могат дори да бъдат считани като връзки. Скъпо мое любимо момиче, чудих се кога и как да направя това, но днес се събудих с мисълта, че ти си момичето, което би ме направило щастлив. Би ли станала моя любима? Разбира се, благодаря ти. Отдавна изпитвам силни чувства към теб. Ох, чудесно! Six and a half hours later. Three hours later. Да отидеш до туалетна. Нещо лесно. Но с години става все по-трудно. Не само заради запека, но и заради тези. Опа. Two 2,000 years later. Да купим дънки на Ани Мими. Защо не го обърна? Да, защо не го Гоше, я го обърни. DMS дънки Ани Мими. 17777. Скъсно петно. DMS Георги приятел. Скъпо мое любимо момиче. Няко, скъпо мое любимо. Чакай ме! Този фейс! Време за капчета. Не. О, да, някой. Фак и някаква ръка отдолу. Разликите... Майко ме! Разлиците! Защо бъркам думите? Аз съм дислексик. Капчето падна. Падна. Баща падна. Има вода.
А потом Саша така, Саша готова, да. Пръкна ми дъвката. Благодаря, че гледах нашия нов клип. Ако ви е харесал, може един палец. А долу в коментарите може да дадете своето мнение за него. Също така, в описанието ще намерите нашите профили за Facebook, Instagram и Snapchat. Да допълня нещо, ще направим раздаване по случай 10 000 абоната в нашия канал. Това раздаване ще бъде за нещо, което вие предложите на нашия канал или в Facebook профила ни, трябва да напишете на лично съобщение, което може да намерите долу в коментарите или в описанието. И тук също ще има пренасочващ линк, който ще ви води към Фейсбука ни. Там, някъде. Много се радваме, че гледате нашите клипове. Довиждане!